Да, ще проверя за доставчиците. Няма как да стане това. Изпуснали сте сроковете. Абе, не мога, няма как да стане, бе. Кажи на еди кой си колко съм помагал. Да ти сния малко тапача. Вижте, ние сме в ситуация, в която не можем да си позволим да не стане. Моля ви само за разбиране. Заради пандемията сме в много тежка ситуация и трябва да измислим някакъв начин да се справим. Вече просто и аз не знам какво да правя. Отидете на йога. Искаме една пица с 5 вида месо. Вие искате нашата Бъчър Макс? Каквато идея е, само да има 5 вида месо. Ами, нашата Бъчър Макс предлага бекон, шунка и луканка, но това са 3 вида месо. Семия тая. Дайте ми пицата с най-много месо. Добре, Бъчър Макс, пухкаво или тънко тесто? Спухкаво. Добре, чудесно, направихте идеален избор. Някакви сосчета да предложа? Не, мерси. Да, но заради пандемията поръчката може да се забави малко и ще е при вас след 2 часа. Димиславе! Какво? Димца, ти ли си, бе, човек? Да, Рея. Какво става? Доставям ти пица. Що носиш пици? Защото напоследък имам повече отговорности и почнах втора работа. С тебе какво става? Каква е тази мизерия? Не, мерси, не ям вече такива работи. Имам доставки и трябва да тръгвам. Не мога да повярвам, че те виждам така. Аре? Ами? Какво стана? Нищо, бачкам. Димца, няма ли да спреш с тези пици? Намирам отека в топлината на тестото. Добър ден, какво ще поръчате? Ами една пица. Исках да попитам дали може да поръчам една пица и определен доставчик да я донесе. Едно момиче работи при вас. Общо взето не. Ти да не си някакъв изнасилвач. Не. Не сме такова заведение. Да не се изплашиш, няма ток. И този път си поръчах пица, за да се видим. Остани, тока ще дойде скоро. Всъщност... Димца, много забавно звучи това, обаче не мога да си отъбя работата. Ай...
Да се видим някой път, да ми дадеш малко акъл. Добре, виж, ще си напиша телефонния номер и едно много яко готварско предаване, което на мен много ми помогна. Ако искаш да спреш пицата, така ти го оставям и ще видим. Аре! Една овца се буди. Две овци правят кафе. Три овци правят чай. Четири овци правят сандвичи. Пет овци пият чай. 6 овци. Опа, какво става? Сега ще кажеш работя. Не, всъщност не. Не го очаквах. Затова ли ми звъниш? Може да не съм на работа, но нямам време за губене. Всъщност, ако искаш, може да дойдеш и да хапнем нещо. Мерси, но не ми се яде май пица. Спокойно. Няма да е пица, обещавам. Окей, но ще видим дали ще вляза. Добре, окей. Супер. Хайде. Вау, Димца, ако знаех, че е гурме, ще поне да се издокарам малко. Заповядай. Мерси. Изглежда супер. Да ви е сладко. Що ме без пари, може и да е разбалено. Какво става? Нищо. Ето, чакат ме още поръчки горе главата. Айде. Готвенето не е просто самоцелно действие за оцеляване. То е ритуал и извисяване, което храни и душата ни и ни лекува. Важен е този път, който изминаваме към храната за душата и опознаването на разнообразието на различните култури на хранене. Здрасти. Бърз въпрос. Хареса ли ти яденето, което сготвих? Честно ли? Да. Сигурна съм, че ако продължиш да се упражняваш, ще стане още по-добре. Да. Разбира се, виждам я. Не се притеснявайте, поръчката ще е при вас в понеделник. Добре. Благодаря ви. До чуване. Чао.